И какво става, хора? Аз съм Зеруб. Днес снимам на Лига. Това е епизод първи от една нова поредица, може би, ако ви хареса. Играем с Miss Fortune. Така, нека започнем. Отивам на ботлина. Аз съм Ада Кери. Играя с... опа. С... Сураката. Тя ми е сапорта. Аз съм Ада Керито. Miss Fortune съм играл отдавна. Така. Като цяло, аз играя топ лейн. Но сега реших да поиграя спорт. Да поиграя да кери. Отиваме се на лейна. Чакаме ги. О, ето го лъфа. Ето я. Ето го и другото да кери. Miss Fortune. Нека да ги... да им свалим малко хелта. След което вече почваме. Често казано си записвам гласа. Вече цялата игра е минала. Все пак ще си коментирам следно, че съм там, поне ще се опитам. И да. Ай. Значи, просто я да натискам мишката, ще ми чуете само гласа. И няма да чуете играта. Аз исках то да се чуя играта, обаче се чуя по-силно от мен. Като в минали, който качих, и така днес на аудиото става доста прецакано. Тук се опитвам да убия Miss Fortune, не успявам. Тя взима пошенка и може би ще се тръгне. Мастери гангва още от първи левел. В първата билта е 55-та секунда, забележете, точно като ще се спалне бъфато, но това си е негово решение. Все пак той може би отида сега за бъфато. И аз за това решавам да продължа да се фармя, понеже той трябва да взима бъфа. Тук Сурака от сега на малко. Олава няма манна, виждаме. Докато на Miss Fortune на манната е пълна, обаче има малко хил. Все пак тя си е... все пак тя взима пошенките. Май не смята да се респамва. Да. Мисля, че тяхния сапорт е Олаф, въпреки че Олаф не е чемпион за това. Също се отключа W-то. Така, за сега почти ще се добих до кулата, което може би беше тяхна грешка. Горе-долу добре ви върви. Пак ви казвам, ако искат да има такава поредица, може да ви пишете коментар. И да е само един епизод. Ето тук виждаме, това е нашата възможност. First Blood, като може и Сураката да го вземе. Може би. Не знам, не би малко с бейски атаки. Ето тук тя го взе. Което не е много хубаво. Все пак тя е спорт. Трябваше да го стане на мен, да направя дабл. Играя Лига от втори сезон. Сега вече е пресезон 5. Още не излязъл официал сезона. Защото дивизиите са рестартнати. Но новия мап е по случай новия сезон. Като цяло излезе в патч 10, патч 4.20, където сега искам да се връща вече тя. Защото няма да ми е полезна тук. Плюс това няма много манна. Не, също си има манна, обаче няма хелт. Много бързо ще убият. Все пак аз мога да се справям и сам. Обаче тя се връща. Без хелт. Тя не може да дава хелт на себе си, може да бе да дава хелт. Така. И тук те имат възможност да убият, но явно избират да цегат мен, което може би е тяхна грешка. Аз спускам бито, за да ги забавя, за да успеят да ви стигнат. Когато Сурака пусне своят метеорит, да, тук я убиха, но аз успях заради идея да взема Олава. А след него и Miss Fortune. И е тук да ще дава кю. Тя не се заради за това, което прави. Тя си беше заради идея, тя писа гъджа. Я няма никакъв проблем, че умря. Пък е 0-1.
не е проблем. Все пак вече ние имаме 3 кило, което е едно добро начало за да кери. Фарма ни не е, кой знае какво, 25 милиона в 6-та минута вече. 5-та минута и половина, нали вече започната 6-та минута. Аз така ги казвам. Доскоро се направи да ви показва колко XP печелят биланите и разбрах, че като мой сапорт, в случай, че съм бот лидер. Тук спрях за малката пауза, пак повтарям, записал си гласа, това вече всичко се е случило. Което е малко тъпо, защото сега 27 секунди трябва да ги записвам. Мастерито ганфа, но не успява да направи нищо. Може би той се отказа. Не знам. Аз тук се опитал да се разпълна. Само, че трябваше да го правя в храста. Все пак лава дойде и аз го изгодих. Той е малко бада. Ето тук успява точно в последната секунда. Тук могат да вземят до Сорака, участи Сорака и попречи. Вече тук трябва да се разпълна, защото няма кой знае колко хилт, имам малко манна. Също така, виждаме да Олах някак си му дойде бадата. Ние вече сме разпълнати, ще си купим потушки и зил айтема. Той и двата айтема, които си купих в момента, ми дават спид. Зила дава допълнителен спид. Бутушките ви ги дават спид, така се дадете. Значи Зила дава допълнителен спид, атак спид и критикал 6. А на мен и трите неща са ви дужи. Така че си го взех. И ще строя... как се казва ще айтема? Не знам. Играя втори сезон, бъде и задам имената айтемите. Пък и това не е чак толкова сто. Все пак, от края втори сезон е. Това са вече почти 3 години. Не. От към средата втори сезон игра, защото вече почти е от 3 години. Тото сезон да много време се рестартна. Да, вече година. Ето тук имаме възможност. Обаче не трябваше да се хилвам. Все пак се хелнах за спида, защото когато се хелдиш, ти дава спид за една секунда. Успяхте да стигне близо до Олаф, за да вземе XP. Въпреки, че не би беше точно това целта, да го убия аз. Може би Соракът за това не го удари. И беше взет от турета. Така продължаваме сега. Пак казвам, може да има поредица. Другия епизод ще играе като топ лейнър. Не, другия епизод е като джунглър. Може да се учите как аз играя и на убарите. Нищо против. Всички сме били така. Нови. И аз почнах с статуя 1.24. Но постепенно почнах да играя малко по-добре. Не, че и сега играя колко добре. В ранките съм слаб. Дивизията ми е слаба. Като цял нормално игрите се справям. Въпреки, че не си мислят, че ми се падат хора под 30 левел. Всички са 30 левел. Даже има от тяхната двама силвари. Над двама. Просто двама се носиха иконката. От този сезон силвари. Сега ще ви ги кажа кои са. Диня е Мис Форчен. Аз съм бронз. Тя е силвар. Тя е той. Не знам. Просто я смазвам. С предминава. Това отчасти се дължи на Сораката. А другия е Олаф. просто идваната са силвър. Аз съм бронз. Просто да и ги убивам. Виждаме тук. Взехме половината хилта Зиган. Зиган е горе-долу сега чепил спорт. Бе си отдобъл с зарчетата и ута. Всички други магиите са... Всички други магийки са боза. Останах две, т.е. И като цяло имам много малко живот. Ето виждате, почти го убихме тук. Можем да се пусне мера, ама може да се съживи пък той. Той има и 6 левел. Не знам. Ако имаше, обаче може да се съживи. Лута го съживява почти напълно. Това си един доста от нато лут. Е, сега ще видим кой левел е. Няма да видим. Както ви казах вече. Да, 6 левел е.
Аз всъщност сега нищо не пипам, само говоря на микрофона. Аз записвам си гласа, но исках да се чуят звуците от играта, защото така е малко нереално. Просто като си записвам гласа. Ето тук виждаме сораката може да умре. Доста погрешно изиграна от Miss Fortune. Аз така му избягах, а тя си го игра. Разбира се, в следващия епизод няма да има проблем с аудиото. Всичко ще е тип-топ. И ще чуя играта. И аз. Сега. Фарма ми не е кой знае колко голям. Виждаме, че лъва отиде топ. Ние не казахме съса. Може би ме разсея зелена. Аз без това няма ще да се сети всъщност. Естено. Сораката остана на малко, сега ако мастери дойде ще направи кил. Ние сме 5-0 за сега, който си е един приличен стат за 12 минута. Фарма. Не фармим много. Все пак се опитвам. Така, е тук възможност, убих Зилиан. Може ли няма да убия? Не. Няма да рискувам, въпреки че сега мога да убия. Доста отнемам. Ето сега, 187, годрех съм. Ако не знае каква тези часа, които казах какво са, това беше нейния живот. Ако сега мастер ми скочи от някъде, може и да успея да го килна. Въпреки че той е джунглър и асасин, той се отблизо. Аз съм от далеч. Но сораката може да ми помогне. Както и да е, нека сега почнем. Виждаме, Зелян идва. Може да се опитаме отново да го убием на турет. Кулата има някакъв щит. Това е от новия апдейт. Дава и на хората щит. Виждаме, има един необичайен айтъм. Червената ръка. Червена боксова круша, боксова ръкавица или нещо от сорта е. И сега антивирусната ми се включва. Който си е фейл. Сега не виждам какво се случва. Така, нека затворим просто. Ето. Тук мастър идва, ганкваме, убива сорака. Аз опитвам да му нанеса някакъв демеж. Но виждаме, че той е... успя да не нанесе повече всъщност. Защото е герой отблизо и може би малко фиднат. Сега виждаме, той е 2-1. Не, той беше 0-1 преди да ми скочи. Но от нас грабна дабла. Пантелон е 1-0. За сега другите от наши са добре. Ние сме умряли само 3 пъти с сораката. Сега може малко на мия да помогна, защото там гледам, че не се справи Диана. Но за сега да се стоим на бота. Виждате, моят билд не е кой знае какво. Затова може да не го правите. Не ви препоръчвам да ползвате същия билд. Просто на начинът, по който играя, мисля, че е правилния. Разбира се, има и много по-добри. Съветвам ви да фармите колкото успявате. По-важното за мен е да им отнемам демедж и още от ранните нива да не ги оставям да фармят. Не аз да фармя, а те да не фармят е важното. Защото после другият отбор няма да има силно да кери. И това ще е лесна победа. Защото знаете, ако няма човек, който да бие демедж отзад, тези отпред ще бъдат убити и нищо не остава на отбора. Няма и тази игра да стане така, ако не суренят, понеже виждаме всяки водим двойно по резултат. А може и да суренят в интерес на истината, вие ще разберете. Така. Виждаме, убиха мастери там. Той май му ганкна. Ето виждаме и Олаф е при него на картата. Мида Грегас. Няма да не афка, тя вече спална ли момичето. Не мога да разбера. Тук не успяхме да вземем кил. Както и да е. Така бим да убием жабата. Тя може от тук да се убива, но като си поставя ward, както аз направих, бие ви малко демидж, обаче ви дава доста голд, 70 голд. Не идва зле. Ето го Зеляна. Сега да ги ще се убием взаимно. Аз не успях него. И той не успя мен. Трябва да се разпълна, ако успея. Ако не направи още една изненадваща атака мастера. Така. Но виждаме, че всичко е наред и се разпамваме.
Тък му идваше. Ето го. Видяхте го. Обаче оставих зораката сама и веднага умря. Но умря от зиган, което нали не е толкова лошо. Все пак и Олаф беше там. И мастъри. Тъй, че можеше да я ползва. Зиган не е пречка, даже и да се фидне. Може да отнема много от бомбичката, но пак ще го убиваме лесно. Така. Ето тази жаба е странна. Не тази жаба, а тази мравка, която се движи с мапа. Видяхте. Това също от нови апдейт, тя бяга, ми сворчена от другата. Един жабата няма. Окей, ще преследвам още малко. Аз съм малко по-бърз с нея, но няма смисъл. Да видим какво става на мида. Виждаме лъвово остана малко, това ще е възможно за нас. Да го вземем. Ето тук обаче сега почна да мине нас демедж, дали ще умрем. Вземем го. Оставаме на под половината, главно от турета. Тъй като скоро си купих айстил, мога да отида да се възвърна горе-долу живота някъде. Виждаме, ето е тази мравка. Бубречка какво е. Тя не бие демедж, само ние на нея. Така... Да, да ни хелт. Даже не видях колко голд даде. Все едно. Не знам какво прави тази мравка, тя от нови апдейт. Имаше пач точно преди да играя. Той може и да от вчера, мама от днеска. Както и да е при тях дните са различни. Аз вчера играх, нямаш пач. Така че може би... Не знам кога ще кача кипа, обаче може би от мен ще разберете за тази мравка. Ако гледате кипа, малко след качването. Мисля, че пача отпреди малко, не съм сигурен. Така. Сега. Турето остана на малко. Не, на кой знам колко малко. Сега ще убием, много демечи нанасяме просто. И ето това беше нашата цел, да няма добро да кери. Просто като постоянно умира. Не може нищо да ми набие. И друго фо. Да, не може нищо да ми направи, като постоянно умира и накрая нищо не може да... с нищо не може да съдейства на отборци. Ето сега Зиган идва. Виждаме, че турите цели лазер. Цели като лазер. Ето, видяхте как би този миньон. Което си е доста по-опното за миньоните на малко кръв. Направо ги убива веднага, не се чака. Да изстрелва цяло кълбо. Може би е по-опното. Защо флашна така, може би искаш да вземе сураката. Не му се получи. Ето тук аз утвам, за да взема, обаче няма да се измъкне. Аз флашнах. Разбира се, мастера ходо и сега пак ще вземе дава. Аз пък само за това идване на мастера мисля. Така. Ето го Зигана, явно. Този човек, колкото и да го килваме, се връща. С тази бомба. Да. Кой му беше гена на Зигана? Няма значение, той не ходи там. Ето го мастера. Така, да се опитаме да избягаме. И тъй, няма смисъл да играем, обаче да. Няма смисъл да бягаме. Сега ще си купим някои айтеми. Имахме доста голд. Обаче няма. С този айтъм да събирам. Може би ще се оставя така парите. Не. Дайте да купя, да почта за този меч, как се казваш там, да събирам пари. Стата ни е 11-2 и двете умирания са от мастъри. Може би за сега той е най-добре от отбора си. Олаф гледам, че почна да задобрява. Взехме и кула, която е втора. И виждам има съсо. как видя. Как се сети точно да ларне, веднага като дойде. Те сигурно го видяха, че влиза. Ето виждаме и тривата са намина. Тривата други, освен Талана, освен Олафа и мастерито. Ето, е това е лута. Убиха го. Вижте сега колко кръв се появи. Ето бубогешката до нас. Но няма смисъл да вземем, тя нищо не дала. Може би ще сме по-полезни в тимфайта просто.
така взимаме Грегаса с помощ от Сорака и да вземем и турата. На 21 кръв остана Олаф. Беше убит от Пантеон. Той направи дабл кил. Отчасто се дължеше на Молд поне единия кил. Взема много лесно, само с падането много да предполагам. Ето сега виждаме, че взех надбощи, като правим едно в едно с мастъри. Върхи часов от далече. Както и да е, аз съм просто много фиднат. Като цял не играе, кой не е как. Нормален ми е билда. Просто може би съм по-скилнат. Форма ми е най-голям от играта, но пак не е кой знае какво. За 21-та минута. Сега се опитам да го убия, обаче като гледам няма да успея. На един хит ми беше. Все пак Пантеон успя да го вземе. Не играе доста добре Пантеон. Не, всъщност не го играе за. Аз ако бях там, ще го играм по-добре. Последващата игра ще ме видите с Пантеон, ако това стане поредица. на топ лейн. Ще ме видите на мир на джунгъл, в джунглата. Ако някой не знае, целта на играта е да се дестрои на Нексуса, който стои централно в базата. В център на базата ви. Може би ги виждате на карта, ето моята и ето го и Ноксуса. Преди да се унищожи Ноксуса, трябва да се унищожат всички кули. Вие сте просто един от петте чемпиона, които ги защитават. Всеки тим има петима. Ако някой ги не става четирима. Или трима, зависи. Може да се получи от един. Ясно ли? Аз сега игра, пак казвам, от средата на втори сезон. За половин година не съм играл, тъй че не играх през цялото време, нали? От средата на втори сезон до прелиса на пети. Почти през цялото. Това вече са почти 3 години. Което си е доста. Виждаме на бот с Грегас и Мис Фочън. Да видим Грегас какво ще направи. Тук избягва от една Пантеон. Разбрах, че Пантеон е там. И ето сега отива при него, въпреки че знаеш, че е там. Само и само да го взема аз. Можеш и да някаква цел да се опита да избяга. Въпреки че той... не, той може и да не е видял от му. Я да видим какво... Да, тази бугачка... Момен спит. Сега се прави, че не знам. Смисъл, аз вече разбрах. Нека да е малко по-интересно в клипа. Не казвам всичко. Аз съм 53. Да видим какво ще направи другия отбор. Те нямат какво направят, освен да се суренат, като гледам. Да видим, тук ще умрем, защото просто е целият тяхен отбор. Може би ако не ни скочат, ще сме безопасност. Аз съм много бърз. Скоростта ми е 456 с пасивката. Ето виждате. Освен това имам и флаш. Така че даже да ме погледнат, мога и да избягам. Но ако ме ударят, ставам доста по-бавен. 392. Това е отново от пасивката. Опа! Ето тук един капан. Ай, господа. Да видим какво ще направим. Аз бягам. Както виждате. Ето тук обаче нямаше какво да направя. От всякъде просто ме обградиха. Петимата, само че Зелян не успя да вземе асист, всички други ме удариха. Просто беше 5-1. Най-интересно беше, че никой от отбора не каза съса. Въпреки че аз през играта казах само веднъж съса. Пингнах за съса. Пингва се с enemy бутона. Аз с enemy missing, с жълта въпросителна. Ако някой не знае, аз го направих по-рано. И може също така със да се напише, но аз не съм видял никой да напише в чата, в нашата. Те не пише, не си пишем в чата. За което е странно. Уау! На колко са? Не, умря. Нищо не сме изписали. Да, имат някакъв шанс да ни бият. Диана вика нуб, тя е 3-5, както виждаме.
Не знам на кой го каза това. Може би на Пантеон, че отиде там. Това беше капан, както видяхте. Не го казах, защото беше очевидно. Но все пак беше капан и той се хвана. И го убиха. Сега, ето тази мравка убивам с сорака. Тя явно не знае какво дава. Сега искаше да убием и не знам. Може би искаше Moomin Speed. Ето сега получи, точно при нея отиде. Всъщност. И след като умре, стане нещо като Ларда. Ето сега да пофарим малко. И увидим къде ще ни е на други отбор. Опа! Виждаме, убиха Диана, която вика нуб. Не някой. Тя е 3-6, доста играе. В игра, която водим. Поне водихме доста. Ето Surrender, да, нашите, което е странно. Диана казва, че ще фидни мастери, ако не Surrender. Ето тук Грега се опита да ме убие. Сега вижте какво ще направя. Той грева се, голямата батка, обаче аз малко му отвръщам тук. Тук изглеждам като мъртвец, но избягвам. Ето тук остана много малко. Зеляна е малко зад безпоръчена. Ето W тук и Q играем. Останах на малко. Все пак не умрях. Пантеона за Q. Дали ще успея да вземе втори, няма значение. А отново си върнахме нашата предмина. Единствения, който може да ни направи нещо от тяхната вече, може би е мастери. Ето виждаме Surrender в чата. 4 вота да и 1 не. Като цяло, това беше за кипа. Ето го Виктори, така вече го изписва от новия апдейт, за който ви казах, че май беше преди малко. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, оставете га и коментирайте. Това го снимах 2 пъти, така че ме отне 50 минути този клип. Надявам се да събере някаква гледаемост. Интересно ми беше на новия мап. Интересно е по принцип, да. Казвайте дали да почвам поредица. Това ще е единичен епизод, но ако има много желащи, ще почна. И да, като цяло това исках да ви кажа. Надявам се клипа да ви е харесал. Оставете коментари, положителни вотове и ай.